След подаден сигнал на телефон 112, полицейски патрул е отишъл в парк в град Стамболийски, където е намерил трупа на детенцата на година и 10 месеца. Впоследствие, в резултат на незабавните действия на разследващите полицаи при криминална полиция, е било установено, че извършител на престъплението е майката на детето, която понастоящем е задържана. Предстои да бъде повдигнато обвинение за убийство на малолетно дете, което е наказуемо с лишаване от свобода от 15 до 20 години, с доживотен затвор или доживотен затвор без право на замяна. Ако това не се случило, би трябвало да се вземат мерки от съдебната процедура. Това направо не е смърт. Смърт и бисилка. Това е. Строги наказания за това. Как може да посегнеш на най-милото си, на рожбата си да си посегнеш? Ами за всяко убийство смърт. Аз така мисля.